8 отбора при учениците, 5 и 7, 10 при юношите и девойките, 8 и 10 клас, 11 за 11 и 12 клас ще бъдат тимовете в предстоящите ученически игри по волейбол. Стартът на игрите бе отложен от 11 за 16 февруари. Турнира ще се проведе в зала Иван Вазов. За съжаление, тази година грипа ни изигра лоша шега, но не е фатално. С един ден на 11 трябваше да започнем, 11 феврари трябваше да започнем волейбола. Прескачаме тази дата 11 феврари, започваме във вторник. В понеделник стартира и надпреварата по баскетбол, която ще се проведе в Общинска зала Стара Загора. 5 отбора ще участват при децата 5 и 7, 8 при учениците 8 и 10 и 5 отбора при учениците 11 и 12 клас. На 7 март ще започнат игрите по футбол. Новото през тази година е, че груповата фаза при най-малките 5 и 7 клас ще се проведе по правилата на футзал. Експериментално тази година по желание на учителите по физическо и според мен е правилно началния етап, или това са в групите, играта в групи, да направим футбола на малки вратички, защото децата не са подготвени за големия терен. Не всички тренират футбол и затова решихме тази година началния етап или борбата в групите да бъде на малък терен с 6 плюс 1 играчи, с всички други може да се сменят се хандбални, както в футзал. Само финалната четворка, вече изявените 4 отбора, които се класират за финалната четворка, ще се играе на голям терен, защото следващия етап е областно и зонално са на голям терен и би трябвало тези, които ще участват на тези етап, да бъдат що годе подготвени. Друга новост за игрите е, че в индивидуалните спортове лека атлетика, бадминтон, тенис на маса и шахмат ще бъде дадена възможност за изява и на учениците 11-12 клас, които нямаха право да участват до момента. Те ще се състезават само индивидуално, а не от името на отбор на училището.